Здравейте, лъвливо момиче. Искам да направя подарък на моите братовчеди близнаци. Идеята ми е две котите да се оглеждаш в огледалото и в отражението да са две лъвчета. Защото съм бъдила. Как ги мислите тия неща? Това е много сладко. Хайде да започваме. Представям си слона в топли цветове. И до тук с това, което си представях, сега почвам да се ориентирам как точно ще направя фона. Като ориентирам имам предвид, че мацам случайни цветове на случайни места. Малко по малко ми идва идея кое как ще изглежда, което означава, че започваме с нашите големи котенца. Това определено е най-креативната идея за портрет с животни, който съм получавала. А щом идеята е добра, картината ще стане още по-добра. Тялата съм боя, което означава, че всичко върви по план. Тези близначета са момче и момиче, ето защо едното е лъвче, а другото лъвица. Не случайно съм кат-арт, котките определено са ми специалност. И сега остана само да оправим огледалото, което ми беше любимата част от тази картина. И вуаля! Моментално ми става любима. Толкова са сладки. Обичам да рисувам котки. Много са сладки, много са сладки. Благодаря ви за гледането. Това е арт акаунта ми. Аз съм Сияна и чао!